Успешното развитие на фундаменталната наука, присъща за университетите и институтите, неминуемо води до ефекти, които могат да бъдат използвани в практиката, заяви ръководителят на Националния център по мехатроника и чисти технологии професор Тони Спасов след официалното откриване на кампуса. Това е едно от предимството на нашия център и в частност на Софийския университет, че могат да се съчетаят чисти научни изследвания, фундаментални, които са провокирани от любопитството на изследователя, да се съчетаят с такива, които носят директна полза. Тоест как, например, с евтин материал да си построя къщата или да изолирам. Както в самото начало споменах, ние не можем да не сме благодарни и на Оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж и съм финансирана от Европейския фонд за регионално развитие. Това позволи на учените, заедно с административния екип, да развием нашите идеи в посока нова научна проблематика, която е възможно само с използването на съвременни уреди, апарати за измерване на свойства, на структури и така нататък. Професор Галя Маджарова е отговорник на лабораторията за високоефективни изчисления, част от кампус Лозенец. Една от задачите пред екипа й е търсене на нови магнитни материали, които нямат редкоземни елементи в своя състав. Това е изключително важно, тъй като редкоземните елементи се намират главно в Китай и Европа. Съединените щати са зависими както от добива, така и от цената на продажба на тези редкоземни елементи. От друга страна, редкоземните елементи са основни за състава на твърдите магнити, а твърдите магнити, без тях не можем да произвеждаме енергия с ветрогенераторите. Това са едни от основните компоненти във ветрогенераторите. Така че търсенето на нови магнитни материали, които не съдържат редкоземни елементи, е тема както на Европейския съюз, така и на Америка, за да направим по-евтини магнитите и да се освободим от тази зависимост. Евелина Василева е млад изследовател в областта на материалознанието и работи в Центъра за върхови постижения вече над 4 години. Ние вече от няколко месеца така имаме възможност свободно да работим, да извършваме нашите изследвания в центъра и разполагаме с една от най-новата и модерна апаратура, както за България, така и за света. Днешното откриване на кампуса е поредната стъпка от голямата инициатива за изграждане на центрове за върхови постижения, заяви заместник-министърът на иновациите и растежа Георги Ангелов. Хубаво е, че във времето всички предвидени лабораторни комплекси се изграждат, т.е. вижда се една устойчивост. Всичките отбелязват прогрес, макар в различна скорост. По-важното е, че в момента това ни дава възможност ние да надграждаме, така че това са много полезни и положителни не само в случая като официални събития и като въздействие върху екосистемата от университети и изследователи, а и върху икономиката. Така че наистина пожелавам да поддържаме този темп и да регистрираме още бъдещи успехи. Ректорът на Софийския университет Свети Климент Охридски професор Георги Вълчев каза по време на откриването, че е изключително доволен и благодари на целия екип, участвал в реализирането на този проект. За Софийския университет това безспорно е придобивка, защото колегите, които знаят какво представляваше тази сграда, действително кампус Лозенец се оформя като един модерен европейски кампус, което дава съвършено различна визия и ни нарежда в посоките на съвременния свят в челните търсения. Кампус Лозенец разполага с 13 лаборатории, оборудвани с модерна апаратура и с екип от около 30 изследователи, както утвърдени имена, така и млади учени. И тъй като много често, поне в живота ме е сблъсквал с това, айде да направим нещо, айде да стигаме до някъде го зарязваме, това е може би проекта, който ни удържахме до края. Това направиха и колеги в други центрове, не само нашия. Тук се стигна до края, до резултат, до продукт. Хора обучени, апарати усвоени, сгради ремонтирани и тези средства, които 69 милиона,
Така, ние сме изразходвали 60 милиона общо целият център. Няма нито един реално похабен лев. Проектът Национален център по мехатроника и чисти технологии е финансиран по оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.